Въведение в криптографията и защитата на данните. Криптографията представлява наука за защита на информацията чрез използване на математически методи и алгоритми. Основната й цел е да осигури сигурен обмен и съхранение на данни, така че информацията да бъде достъпна само за оторизирани потребители. В съвременния свят криптографията е неразделна част от компютърните системи, интернет комуникациите, банковите услуги, електронната търговия и държавните информационни системи. Информационната сигурност се основава на три основни принципа – конфиденциалност, цялостност и достъпност. Конфиденциалността гарантира, че информацията е достъпна само за лица с необходимите права. Цялостността осигурява защита срещу неправомерна промяна на данните, а достъпността гарантира, че информацията и услугите могат да бъдат използвани при необходимост. Съвременните заплахи срещу информационните системи включват неоторизиран достъп, прихващане на комуникации, злонамерен софтуер, атаки от тип отказ от услуга, социално инженерство и кражба на самоличност. Защитата срещу тези заплахи изисква използване на технически, организационни и криптографски механизми. Криптографията се разделя основно на симетрична и асиметрична. При симетричната криптография един и същи ключ се използва както за криптиране, така и за декриптиране. При асиметричната криптография се използват два различни ключа – публичен и частен. Освен криптиране, криптографията включва още хеш функции, цифрови подписи, механизми за удостоверяване и криптографски протоколи. Тези технологии се използват ежедневно при работа с HTTPS връзки, VPN мрежи, електронен подпис и системи за удостоверяване. Развитието на цифровите технологии и облачните услуги прави криптографията все по-важна. Съвременните организации трябва да защитават огромни количества чувствителна информация, включително лични данни, финансови записи и интелектуална собственост. Историческо развитие на криптографията. Историята на криптографията започва още в древността, когато хората започват да търсят начини за защита на тайна информация. Един от най-ранните известни методи е шифърът на Цезар, използван от Юлий Цезар, за защита на военни съобщения. При него всяка буква от текста се измества с определен брой позиции в азбуката. В Древна Гърция и Рим са използвани различни механизми и механични устройства и техники за кодиране на съобщения. В Древна Гърция и Рим са използвани различни механични устройства и техники за кодиране на съобщения. През средновековието криптографията намира широко приложение в дипломацията и военното дело. С развитието на математиката и науката се появяват по-сложни криптографски методи. През Ренесанса са разработени полиалфабетни шифри, като шифъра на Виженер, който значително затруднява криптоанализа. През 20 век криптографията претърпява огромно развитие по време на двете световни войни. Особено известна е германската машина Енигма, използвана за криптиране на военни съобщения. Разбиването на Енигма от британски криптоаналитици, включително Алан Тюринг, оказва значително влияние върху изхода на Втората световна война. След развитието на компютрите, криптографията навлиза в нов етап. Появяват се първите стандартизирани алгоритми като DES, а по-късно и AES. През 70-те години се разработва концепцията за асиметричната криптография, която революционизира защитата на комуникациите. Съвременната криптография използва сложни математически модели, теория на числата, елиптични криви и вероятностни методи. Днес криптографията е основен елемент на интернет сигурността, електронното банкиране и цифровата идентичност. Основни понятия – конфиденциалност, цялостност и достъпност. Основните принципи на информационната сигурност се представят чрез модела CIA – Confidentiality, Integrity, Availability. Конфиденциалността означава защита на информацията от неоторизиран достъп. Тя се постига чрез криптиране, контрол на достъпа, удостоверяване и политики за сигурност. Например, при онлайн банкирането данните се криптират така, че да не могат да бъдат прочетени от трети лица.
Цялостността гарантира, че информацията не е променяна неправомерно. За защита на целостта се използват хеш функции, цифрови подписи и механизми за проверка на данни. Ако даден файл бъде променен дори минимално, неговата хеш стойност също се променя. Достъпността осигурява възможност легитимните потребители да използват информационните ресурси при необходимост. Заплахи срещу достъпността са хардуерни повреди, атаки тип отказ от услуга и природни бедствия. Към тези три принципа често се добавят удостоверяване, проследимост и неотричане. Удостоверяването потвърждава самоличността на потребителя. Проследимостта позволява регистриране на действията в системата, а неотричането гарантира, че даден потребител не може да отрече извършеното действие. Информационната сигурност включва технически, организационни и правни мерки. Организациите използват политики за сигурност, резервни копия, системи за контрол на достъпа и антивирусна защита. Съвременните информационни системи трябва да осигуряват баланс между сигурност и удобство. Прекалено строгите ограничения могат да затруднят работата на потребителите, докато слабата защита от друга страна увеличава риска от атаки. Класически криптографски методи. Класическата криптография използва сравнително прости техники за скриване на информацията. Основните методи са заместващи и транспозиционни шифри. При заместващите шифри, символите от оригиналния текст се заменят с други символи. Най-известният пример е шифъра на Цезар. По-късно се появяват по-сложни методи, като многоалфабетните и полиалфабетни шифри. Транспозиционните шифри не променят символите, а променят тяхната последователност. Например, буквите могат да бъдат подредени в таблици и прочетени по различен начин. Класическите методи имат ниска устойчивост срещу криптоанализ. Честотният анализ позволява сравнително лесно разкриване на използвания шифър. Например, в много езици определени букви се срещат по-често, което позволява статистически анализ. Въпреки ограниченията си, класическите шифри имат важно образователно значение. Те демонстрират основните принципи на криптирането и подпомагат разбирането на съвременните криптографски системи. Днес класическите методи се използват основно за обучение, исторически изследвания и развлекателни цели. В реални системи те не осигуряват достатъчно ниво на защита. Симетрични криптографски алгоритми DES и AES. Симетричната криптография използва един и същи ключ за криптиране и декриптиране на информацията. Този подход е бърз и ефективен, поради което се използва широко при защита на големи обеми данни. DES, съкръщение от Data Encryption Standard, е един от първите широко използвани стандартизирани алгоритми. Той използва 56-битов ключ и блокове от 64 бита. С развитието на изчислителната техника DES става уязвим към атаки чрез груба сила. По-късно е разработен TripleDES, който прилага DES трикратно за повишаване на сигурността. Въпреки това, TripleDES е сравнително бавен и постепенно е заменен от AES. AES, в съкръщение от Advanced Encryption Standard, е съвременният стандарт за симетрично криптиране. Той поддържа ключове с дължина 128, 192 и 256 бита. AES е бърз, сигурен и широко използван в интернет комуникациите, мобилните устройства и облачните услуги. Симетричните алгоритми се използват при защита на файлове, дискове, бази данни и мрежови връзки. Те осигуряват висока производителност и добра защита срещу съвременни атаки. Основен проблем при симетричната криптография е сигурният обмен на ключове. Ако ключът бъде прихванат, защитата става безполезна. Затова често се използва комбинация между симетрична и асиметрична криптография. Режими на работа при блоковите шифри. Блоковите шифри обработват информацията на фиксирани блокове. За правилното им използване се прилагат различни режими на работа. ECB или Electronic Codebook е най-простият режим. Всеки блок се криптира независимо. Основен недостатък е, че еднаквите блокове дават еднакъв резултат, което позволява анализ на структурата на данните. CBC, от друга страна, Cipher Block Chaining, свързва всеки блок с предходния чрез операция XOR. Това повишава сигурността и предотвратява повторения.
CFB и OFB превръщат блоковия шифър в потоков. Те се използват при потокови комуникации и системи в реално време. GCM, Galois Counter Mode, осигурява едновременно криптиране и удостоверяване на данните. Той е широко използван в TLS и съвременните комуникационни протоколи. Изборът на режим зависи от конкретното приложение. Неправилната конфигурация може да доведе до сериозни уязвимости. Асиметрична криптография RSA ECC. Асиметричната криптография използва два различни ключа – публичен и частен. Публичният ключ може да бъде свободно разпространяван, докато частният се пази в тайна. RSA е един от най-известните асиметрични алгоритми. Неговата сигурност се основава на трудността при факторизация на големи числа. RSA се използва за обмен на ключове, цифрови подписи и удостоверяване. ECC Elliptic Curve Cryptography използва математиката на елиптичните криви. Тя предлага същото ниво на сигурност с по-къси ключове, което я прави подходяща за мобилни устройства и IoT системи. Асиметричната криптография решава проблема с сигурния обмен на ключове. Тя позволява защитена комуникация между страни, които никога не са обменяли таен ключ предварително. Основен недостатък е по-ниската производителност в сравнение с симетричните алгоритми. Затова в практиката често се използва хибриден подход. Обмен и управление на криптографски ключове. Криптографските ключове са основен елемент на сигурността. Ако ключът бъде компрометиран, цялата система става уязвима. Управлението на ключове включва генериране, съхранение, разпространение, подмяна и унищожаване на ключове. За тази цел се използват специализирани системи и хардуерни устройства. Diffie-Hellman е един от първите протоколи за сигурен обмен на ключове. Той позволява две страни да генерират общ таен ключ през незащитен канал. В съвременните системи често се използват хардуерни модули за сигурност, HSM, смарт карти и TPM модули. Добрата практика изисква периодична подмяна на ключовете и ограничаване на достъпа до тях. Хеш функции и контрол на целостта. Хеш функциите преобразуват входни данни с произволна дължина в фиксирана стойност. Те се използват за проверка на цялостта на информацията. Добрата хеш функция трябва да бъде еднопосочна и устойчива срещу колизии. Това означава, че е практически невъзможно да се възстанови оригиналният текст или да се намерят два различни входа с същия хеш. MD5 и SHA-1 са стари алгоритми, които вече се считат за уязвими. Съвременните системи използват SHA-256 и SHA-3. Хеш функциите се използват при съхранение на пароли, цифрови подписи, блокчейн технологии и проверка на файлове. При защита на пароли се използва така наречения SALT и множество итерации, за да се предотвратят атаки чрез речници и предварително изчислени таблици. Цифрови подписи и удостоверяване. Цифровият подпис представлява криптографски механизъм за удостоверяване на авторството и целостта на информацията. При създаване на подпис се изчислява хеш стойност на документа, която се криптира с частния ключ на подателя. Получателят може да провери подписа чрез публичния ключ. Цифровите подписи се използват в електронното управление, електронната търговия и обмена на официални документи. Те осигуряват неотричане, тъй като подписалият не може да се отрече от участието си. Съвременните системи използват квалифицирани удостоверителни услуги и стандарти за електронен подпис. Публична ключова инфраструктура PKI и сертификати. PKI представлява система за управление на публични ключове и цифрови сертификати. Основен елемент са удостоверителните центрове CA или Certificate Authority, които издават и подписват сертификати. Сертификатът съдържа информация за собственика и неговият публичен ключ. PKI се използва в HTTPS, VPN, електронен подпис и корпоративни системи. Системата включва механизми за отнемане на сертификати и проверка на тяхната валидност. Надежността на PKI зависи от сигурността на удостоверителните центрове и доверието към тях.
Криптографски протоколи SSL, TLS, VPN, SSH. Криптографските протоколи осигуряват сигурна комуникация през незащитени мрежи. SSL и TLS се използват за защита на веб трафика. Те осигуряват криптиране, удостоверяване и защита на целостта. VPN технологиите позволяват изграждане на защитени тунели през интернет. Те се използват за дистанционен достъп и свързване на корпоративни мрежи. SSH е протокол за сигурен отдалечен достъп до сървъри и устройства. Съвременните комуникации разчитат на комбинация от различни криптографски протоколи и механизми. Защита на данни в веб приложения и бази данни. Веб приложенията и базите данни често са обект на атаки поради достъпността им през интернет. Сред най-разпространените уязвимости са SQL Injection, Cross-Site Scripting, XSS и Cross-Site Request Forgery, CSRF. Защитата включва валидиране на входните данни, използване на подготвени заявки, криптиране на чувствителна информация и контрол на достъпа. Паролите трябва да се съхраняват чрез хеширане, а комуникацията да използва HTTPS. Организациите трябва да прилагат принципа на минималните привилегии и редовно да актуализират софтуера. Законодателство и защита на личните данни. Защитата на личните данни е важна част от информационната сигурност. GDPR определя правила за обработка, съхранение и защита на лична информация в Европейския съюз. Организациите са задължени да прилагат технически и организационни мерки за защита на данните. Потребителите имат право на достъп, корекция и изтриване на своите данни. Нарушенията на сигурността могат да доведат до сериозни санкции и репутационни щети. Съвременни тенденции. Блокчейн и постквантова криптография. Съвременната криптография се развива динамично под влияние на новите технологии. Блокчейн системите използват криптографски механизми за изграждане на децентрализирани и защитени регистри. Криптовалутите, интелигентните договори и NFT технологиите използват цифрови подписи и хеш функции. Развитието на квантовите компютри създава потенциална заплаха за класическите криптографски алгоритми. Постквантовата криптография разработва нови алгоритми, устойчиви срещу квантови атаки. Очаква се в бъдеще криптографията да има още по-голямо значение в облачните услуги, IoT устройствата и изкуствения интелект.